Здравейте, приятели на Max Auto България, аз съм Жоро и това е Channel Update, в който искам да поговорим за някои доста важни неща, които се случиха в отбора. Първото, което е, искам първо да ви съобщя, че ударихме близо 500 абонамента, по-точно абоната. Благодаря на всички, които сте се абонирали. Очаквайте много интересни поредици и много интересни проекти като цяло. Тук сега ето това чупането на яйцето в главата, което беше едно от така видеята, които дават начало на новата поредица, която е с Facebook предизвикателствата. Всичко тук е точно, остава да оправим само плейлистите и тук малко описанието. Това е общо взето около самият канал. Другото, което искам да кажа е, че Facebook страницата е готова. Сега е 68 харесвания, беше създадена по-точно вчера. Не е разпространявана никъде, затова е такива харесвания. Когато събере нужните лайкове, мисля, че бяха около 125, името ще бъде сменено тук отгоре, по-точно линка, няма да е така наклонена черта page, наклонена черта Max Out България, така. Ще бъде със съкратен линк. Тук може да намерите всякаква информация около самият канал и всичко, което ви интересува, може да го зададете в дневника, както знаете. И най-важното нещо, което искам да съобщя, е, че имаме нов член, а именно Марк. Той се казва Марк, или познат StylePlay. Може да го знаете, момчето е било в BG Creatures, в RoboWire и така нататък. Наистина приятно момче, което се занимава доста сериозно с своите проекти. Това е неговият личен профил в VBOX. Може да го посетите да видите за какво става въпрос. Той ще започне поредица на... Едната му поредица ще бъде Minecraft Tech It, както доста от вас искаха такава поредица. Надявам се да ви бъде интересна и забавна, да се сработим с момчето както трябва. Не мисля, че ще има проблеми с него. На мен лично доста ми допада, симпатичен ми е. И очакваме наистина една страхотна комбинация. Другото нещо, което искам да кажа също така е, че самите поредици моите изостават мъничко, понеже нямам нужният капацитет от време, нужният ресурс. Но сега в тези дни, които са събота, неделя, понеделник, ще гледам да направя така нещо като маратон, понеже наистина си изоставам. Двете машини ще конвертират, ще качват и така нататък. Това беше този channel update. Надявам се да беше полезна тази информация. Ще приемем още едно или две момчета, плюс StylePlay става въпрос. За сега ще намерим още едно момче. Да се надяваме, че ще бъде някой от конкурса, понеже и там има добри падения. Очаквайте да се свържим с вас, ако сте избран на лично съобщение. И това беше от мен, Жоро. До следващия път.